Ало? Здрасти, Дани. Да, здравей. Как си? Добре, благодаря. Къде посрещна Нова година? Как мина празненството? В интерес на истината, този път всичко се обърка. Имахме концерт в Румъния на 23 декември, но заради снега много полети бяха отменени, затова успях да се върна в Брюксел едва в 11:30 на бъдни вечер, и то без багажа си. След това се разболях, много хора около мен също. Не беше точно така, както трябваше да бъде, но всичко вече е наред. Какво пожела на близките и на себе си? Разбира се, желаеш на всички щастлива Нова година и всичко най-хубаво. И светът да стане по-добър, но аз не вярвам в това и разбирам нещата по друг начин. Мисля, че е по-важно да живееш в настоящето, вместо да обещаваш или пък да се надяваш за каквото и да е. Ние ли трябва да караме нещата да се случват, или съдбата е отговорна за всичко важно в живота ни? Не знам. Не знам дали някой би могъл да отговори на този въпрос. Мисля, че съдба съществува. С нея е свързано времето, мястото, семейството, обществото, обстоятелствата, в които сме родени. Но е много важна способността ни да взимаме решения. Ако не беше тя, просто щяхме да седим и да чакаме нещата да се случат. Тогава обаче нямаше да ни се случва кой знае какво. Кое е твоето най-правилно решение? Моето най-добро решение? Да се вслушвам в себе си, да се опознавам и да се уважавам. Какво е мнението ти за грешките? Всички грешим. Невъзможно е да живеем без да грешим. Най-важното е да се учим от грешките си и да се опитваме да не ги повтаряме твърде често. Един въпрос до известна степен свързан с името на групата. Колко на брой са боговете? Не съм вярваща. Мисля, че светът щеше да е по-добро място, ако хората не вършиха глупости заради религиозните вярвания и боговете си. Господ е това, което никога не бихме могли да проумеем. Какво мислиш за изненадите? Изненадите са важна част от живота ни. В началото ме попита какво съм пожелала на близките си за празниците. На Коледа вечерях с приятели и с чаша шампанско в ръка си пожелахме много приятни изненади през тази година. Имаш ли любима песен, мелодия, която те успокоява в напрегнати моменти, или си спокоен човек и нищо не може да те... Не съм спокоен човек. Когато съм нервна, опитвам да отстраня причините за напрежението. Освен това се старая да не върша всичко едновременно на всяка цена. Интересен ми е процесът на създаване и изпълнение на музиката. Можеш ли да ми разкажеш малко повече за това? Много ми е трудно да говоря за това. Повечето от песните пиша, когато с музикантите ми сме в джем сешън. Те импровизират нещо, аз надграждам с мелодия. Ако ни хареса общото звучене, продължаваме да го развиваме и да го превръщаме в песен. Когато измислям мелодията, първо използвам звуци, след което опитвам да намеря точните думи, които да пасват на мелодията. Чувстваш ли, когато излезеш на сцената, че хората, публиката има нужда от теб? Не мога да се осмеля да си го помисля. Не. Мисля, че е някакъв вид обмяна. Аз давам каквото мога и трябва да им дам, и публиката ми отвръща със същото. Кое според теб е най-важното в живота ни? Енергията между хората? Желанието. Нищо не бихме могли да направим без желание. Депресията означава точно това. Липса на желание за каквото и да е. А желанието е двигател на всичко. Как намираш новия век и нас в него? Загубени ли сме? Определено трябва да настъпят някакви промени. Мисля, че сме свидетели на края на капитализма. Философията му вече е изхабена и не работи в полза на хората. Би било добре да преосмислим приоритетите си. Парите заеха прекалено голяма част от живота ни и това трябва да се промени. Желая ти всичко най-добро. Надявам се да се справим добре в София и концертът да ви хареса. Благодаря ти. До скоро.